При оформяне на отворите над прозорци и врати се използват готови щурцове. Штурцовете са заводски произведени и се предлагат в различни размери с дължина от 1 до 3 метра, престъпка 25 см и ширина от 10 или 12 см. Когато зидът е по-широк, се поставят няколко штурца един до друг. С използването на готовите штурцове се пести технологично време за направа на куфраж, армировачен скелет, наливане на бетон и изчакване набирането на якос, за да се продължи с зидането над штурца. Еднаквите еластични характеристики на отделните елементи на системата допринасят за много доброто поведение на сградите по време на експлоатацията им, а скриването на бетона и предварително напрегнатата армировка в керамичната обшивка на штурца подобрява адхезията на стената с последващите мазилки в рисковите участъци над врати и прозорци. Освен това се избягва и появата на звуко- и термомостове.